Renaissance. Purple. Task of Words. もう一つは、もう一つは、レッドは、もう一つは、レッドは、使って、使われて、どうぞ。いや、出す。レッドは、レッドは、レッドは、レッドは、レッドは、レッドは、こういうふうに、レッドは、どうでしょう。だから、一つ、レッドの、二つ、レッド。これが例えば、この最初はこういう構え、それから反応、もう一つは変換が、これみんな変換していきますけど、това е много по-интересно на самата тренировка.
Това, което си направили, за това, както трябва, вижте какво се получава.
tú quieres. Bravo. これがボスのやる気して。
Kodai. Thank you.
Jab is false authority. Kenshin. Yeah.
Yamina. All the time. Thank you.
Да, вижте какво се получава. Да, вижте какво се получава.
мечо да бъде с, с ширината, да стане тогава не се получава. А ето така може направо да се надума да му ударим на глава. Получива ли си? Не! Това е също. Ето, това е също все едно, че съм с меча. Това, и така най-ти. Ако няма това нещо в този момент, а тази мотива, по който